ще чуете, е съвсем кратко моята история. Аз съм Таня Тодорова, по образование съм инженер и икономист. В момента съм наемен работник и затова представям тази група. Работя като административен директор на един от институтите на Българска академия на науките. Познавам компания Vision от доста отдавна, благодарение на това, че познавам ИСАК, за който стана въпрос, и още едни други наши колеги лидери, които в момента ги няма. Значи, може би 10 години на мен, аз това много държа да го кажа на новите хора, да не се отчаиват, когато срещнат срещу себе си хора скептици. Значи, на мен ми трябваше 10 години, при положение, че имах много близки хора, на които имам абсолютно доверие, да повярвам на качеството на тези продукти. Това беше едната страна, а другата страна беше, че на мен ми трябваше да ми се задълбочи проблема, който имах здравословен, за да стигна до положението до там, вече да се хвана за сламката, която се хваща от давника, като си има предвид, че моят проблем не е толкова сериозен. Това е една средностатистическа седна хрема, която много често срещано явление, само че за съжаление тя се влошава от година на година, химическите препарати престават да действат, просто сменяме лекарствата и така нататък. Да, това ми костваше 10 години, ви казах, за да си отворя ушите и да чуя за какво става въпрос. Така, след 10 години упорит труд от страна на Марта Копринкова, казвам за хората, които я познават, аз най-накрая успях да се съгласа да пробвам продуктите на компания Vision. Аз имах работа, която горе-долу ме задоволяваше, така че всъщност аз тръгнах да си оправя моето здравословно състояние. Хубавата новина беше, че много бързо след това получих положителен резултат и вече мога да кажа смело, че вследствие на непрекъснатото ползване на продуктите на компания Vision в доста широка гама и в доста немалки количества, аз вече втора година не ползвам никакви лекарствени химически препарати по отношение на алергията, която пролетния период по принцип се изостреше и нямаше как да изляза на улицата без това. Така, а що се отнася до бизнеса, в който трябва да споделя опита си, както ви казах, аз като човек, който работи и е средно доволен от положението, което е постигнал, не мислех, че имам нужда от нещо странично. Както ви казах, дойдох в компания Vision за здраве. Но ако предполагам, че всички сме наясно за кризата, която съществува навсякъде в света и в България, сигурно всичките сте чули за сериозните проблеми, които преди няколко години настъпиха и в консервативната цитадела Българска академия на науките. Значи в този момент аз наистина видях срещу себе си една възможност да рухнат всичките ми здрави основи и да се получи, че на 48 години, колкото съм в момента, може да се окажа на улицата и да се чуда откъде да тръгна сега. Значи точно тогава всъщност аз прозрях, че имам алтернативна възможност, която до този момент просто някакси не отдавах такова значение. И всъщност в момента, в който аз си отворих очите и за бизнеса, както казаха тук и другите колеги, явно, че нещата не се случват случайно. Точно тогава започнаха да се явяват и хора под мене и всъщност аз имам честта да имам вече и първия си VIP под мене, който беше колежката, която сутринта ви представи част от взе участие. Така че всъщност това за мен в момента е една перспектива и една гаранция за сигурност, че във всеки един момент бих могла да премина от квадранта на наемните работници в някой друг по-хубав и по-печеливш квадрант. И искам да завърша своето представяне, като пак се върна на Юрий Митрохин и цитирам една негова мисъл, която много ми хареса, че голяма риба не се хваща на кукичка, хваща се в мрежа.